Жителите на сунгурларското село Подвис вече трети месец нямат доставка на дърва за огрев. Хората платили за твърдото гориво още през лятото на 2018 година, а крайният срок за доставка изтече през октомври. Има хора, хич нямаха. Има хора изобщо нямаха съчка дърва. И сега даже още има да носят на някой по 5 кубика. Жителите на Подвис са заплатили на общината средно по 250 лева на домакинство, като в тази цена е включен дървения материал и доставка по домовете. През есента обаче се оказва, че община Сунгурларе няма да има възможност да изпълни обещаното. Не се явиха на процедури кандидати за добиване и превоз на дървата до дома на хората, както беше нашата задача, за което събирахме и средствата на хората от юни до септември. Още през есента на миналата година народният представител от Национален фронт за спасение на България Християн Митев се зае да помогне на жителите на селото. Митев получи обещание от кмета на общината Васил Панделиев, че проблемът ще бъде разрешен до дни. Няколко месеца по-късно обаче десетки семейства от Подвис все още стоят на студено. Студуват хората, мизеруват. Това е. Значи не може. Юни месец са платени парите. Сега сме вече 1 февруари ще дойдем, 30 януари сме. И да няма дърва. Разбирате ли ме? Защо мюсюлманското население има дърва, а българското население няма? Задайте се това въпрос. Но октомври вече, когато започнаха да добиват последните, да ни кажа, точно около 12 000 кубика, ние навлязваме в есента. Пред камерата на телевизия Скат Панделиев отново отправи обещание, че в рамките на няколко дни дървата ще бъдат доставени. Да се надяваме, като дават прогнозата, ние вече това следим всеки ден, да може събота-неделя да работят по-спокойно. Дали хората от Подвис ще получат горивото, за което са заплатили, и кмета на община Сунгурларе ще изпълни обещанието си, ще разберем съвсем скоро.